Zombie apocalypse. Здравейте хора, аз съм професор и днес ще просто исках да се снимам един клип на Clash Royale, защото не е имало близо 2 седмици, така че нека да го направим. Искам да започна с малък, кратък чест опенинг. Имам 2 при честа и един голден чест, да се надяваме. Офертите не са много хубави. Имам 2612 голд. Имам много неща за апгрейдване, може би ще ги апгрейднем, но може и не. Може би днес ще ги апгрейднем всъщност. Да започваме от 2 при честа, като видим за сега. 53 голд, 2 джема, хубаво. 1 Fire Spirit и 6 Cannon, shit. Още един при чест обаче. 55 голд, 6 келечета и yes, едно Wizard, това много искам. 119 голд, 4 запа. О, Фурнес, яко. Верно. Арус, с 17 Арус. Гледайте ми спамних някакви неща, но някакви пъкни неща искам да направя. Як дек. Това е дек, който иска. Сега ще си направим дек. Искам да видя колко е 4 еликси. Окей, почваме да си правим дек. Гоблин Бъръл. Не, няма. Барбериани. Inferno Tower за дефенс. Minion Horde за атака. Din Giant. Принц за демидж. И почваме. Мисля, че този дек ще ни е мейн дека. Не, ще няма да е много дълго. Сега се чуете песента "Колко хубаво е, братче". Това е много хубава песен. Песен за банки, песен за пари, песен за пачки. Ще се видим, когато го оправя. Така че да. Айде. Колко хубаво е, братче, да си касиер. В банката да броиш пачки по стотачки и контейнери да броиш милиони, милиарди. Играйте пари да има много весело евро и контейнери да броиш милиони, милиарди. Играйте пари да има много весело евро. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. И контейнери да влизат в милиони, милиарди. Играйте пари да има много весело евро. И контейнери да влизат в милиони, милиарди. Играйте пари да има много весело евро. Окей, върнахме се, не знам защо. Човек е бил тука. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. И контейнери да броиш милиони, милиарди. Играйте пари да има много. Окей, то се знае, че това ще ме размаже. Сложим един фърнес тук, защото това е нова карта. И би доста демидж фърнеса. Казвам, че е слаб. Излизай по-бързо. И Inferno Tower, защото ще умрем и ще рипнем. Minion Horde, защити ни. Песента "Колко хубаво е, братче". Сега ще чуете песента "Колко хубаво е, братче". Това е много хубава песен. Фърнес. Песен за банки, песен за пари, песен за пачки, по-стотачки. Колко хубаво е, братче. Фърнеса би доста демидж. И пак ще трябва да дефензним.
ти до карчета, като свършим работа. Речи се, че ще загубим, но просто искам да издържа малко. От 7 лева, не често. Окей, загубихме. Колко хубаво е, брат, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. Колко хубаво е, брат, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. И контейнери да влизат с милиони, милиарди. И крете пари да има много. Ще изгледам още към 2 игри. И контейнери да влизат с милиони, милиарди. Точно за изпанец. Окей. Манячен си, брат. Вау. What the fuck? 7 лева Far Spirits. Живее моят грайдер. Тауър. Това е моят втори тауър. Песента колко хубаво е, братче. Това е един от моите втори тауър. Колко хубаво е, братче. Това е много хубава песен. Песен за банки, песен за пари, песен за пачки, по-стотачки. Колко хубаво е, братче, да си касиер. Банката да броиш, пачки, по-стотачки. Колко хубаво е, братче, да си касиер. Банката да броиш, пачки, по-стотачки. И контейнери да броиш, милиони, милиарди. И крите пари да има много. Весело евро. И контейнери да броиш, милиони, милиарди. Окей, това просто не е дека. Не е проблема в мен в дека. Кредити да даваш, лихва 100%. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. И контейнери да влизат с милиони, милиарди. И крите пари да има много. Весело евро. И контейнери да влизат с милиони, милиарди. И крите пари да има много. Весело евро. Колко хубаво е, братче, да си касиер. Банката да броиш, пачки, по-стотачки. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. И контейнери да броиш, милиони, милиарди. Крете пари да има много. Весело евро. И контейнери да броиш, милиони. Поне взехме един тауър. Окей, две загуби, проблема е в дека, не с мене. Окей. Xbox няма да ни трябва. Колко хубаво е, братче. Сега се чуете песента. Колко хубаво е, братче. Това е много хубава песен. Окей, къв дек да си направи. Песен за пари, песен за пачки, по-стотачки. Колко хубаво е, братче, да си касиер. Банката да броиш, пачки, по-стотачки. Колко хубаво е, братче, да си касиер. Банката да броиш, пачки, по-стотачки. И контейнери Може да би ще броиш, взема. милиони, милиарди. И крите пари да има много. Весело евро. И контейнери да броиш, милиони. Инферно Драгон. Окей. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер. Кредити да даваш, лихва 100%. Колко хубаво е, братче, ти да си банкер.
Кредити да даваш Ще от това. 100% и контейнери да влизат с милиони, милиарди и Трябва им танк, който да ги води. Весело Моята бро. пека. И контейнери да влизат Трябва им безмилостен танк. Безмилостен танк. Весело бро. Колко хубаво Казах безмилостен танк. Казах безмилостен танк, който да ги води. Антек, по-добре изглежда. И контейнери да броят милиони, милиарди. Крепе пари да има, но... То цял град си направила. И контейнери да броят милиони, милиарди. Крепе пари да има, но... Весело бро. Весело бро. Весело бро. Знам, че беше тъпо. Исках просто да го направя, за да си, защото харчеше най-малко елексир. Килмир. Рипни, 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 рипни. Просто рипни. Колко хубаво е, братче! Сега ще чуете песента Колко хубаво е, братче! Това е много хубава песен. Песен за банки, песен за пари, Ще моят песен пека ли? за пачки, стотачи. Ти ли бе? Колко хубаво е, Пляс. братче, Аре бе. да си е. Лесни. Банката да броиш, Пляс. пачки, стотачки. Колко Пляс. хубаво е, братче, Много е да кеф. си касиер. Банката да броиш, пачки, стотачки. И контейнери да броиш, милиони, Давай. Хитрите пари да има много. Весело Уича няма да ни стигне. С това ще пусна още. Гоблин барел. Давай. Окей, това ще е последната игра. Рипнах му скинсовете тук. Добре, знае се, че това е дека и с този дек ще играе. So, окей. Thanks, Стояне. 50 от 50. Ще да ги ползвам. 400. Не искам да апгрейдвам толкова. С това просто не. Трябва да поискам Холграйд. Ще ги. Окей. Ето. Добре, аз бях просто разбрате, моля да лайкате, коментирате и шоу.